Мегюс ЕООД Момчилград изпълни проект за купуване на ново технологично оборудване за нуждите на пералня свежест, финансиран по мярка 6.4 инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности на територията на местна инициативна група общини Момчилград и Крумовград от стратегията за водено от общностите местно развитие. Фирмата предлага професионални услуги за пране на спално бельо и хавлии на хотели, пране от детски градини и болнични заведения, ресторантско пране на покривки и салфетки. Решава да инвестира в закупуване на ново технологично оборудване, с което да успее да отговори адекватно на пазарното търсене и да разшири капацитета на пералнята. В рамките на изпълнение на проекта е доставена и пусната в експлоатация ново модерно професионално перално оборудване, включващо 4 броя професионални перални с капацитети на пране 12 кг, 20 кг и 2 броя 25 кг, 3 професионални сушилни с капацитет 20 кг и гладачен каландър с площ за гладене 2,5 метра. Целите на проекта са подобряване на производствения процес, постигайки по-висока производителност, подобряване на качеството на предлаганата услуга за пране и гладене и значително подобряване на опазването на компонентите на околната среда и спестяване на ресурсите. Цялостният ефект от изпълнението на проекта е подобряване конкурентоспособността на предприятието в региона на територията на местна инициативна група и на областно ниво. Инвестицията е на обща стойност 99 424 лева, от които 75% са безвъзмездна финансова помощ и 25% собствено финансиране. Проектът е финансиран по Програма за развитие на селските райони чрез местна инициативна група общини Момчилград и Крумовград.